Хелоу хора, добро утро, добър ден, добър вечер, всъщност зависи кога гледате това видео. Аз съм Кристиана, вие сте отново в моят YouTube канал. Не съм снимала влога от страшно много време, но днес е денят, 7 декември 2020. Втори опит. 7 декември 2022 година. Така че, ако смятате, че видео ще ви бъде интересно, аз гарантирам. Берете поне едно полезно нещо за мен и продължавайте да гледате. Окей, добре, поправих се малко, сега е малко по-добре. Всъщност аз не съм снимала влогове от почивката ни в Турция, но вие този влог все още не сте го видели. Не знам дали да го кача, между другото такъв ми е въпрос, тъй като имам един влог от Германия, един от Турция. Искате ли да ги кача? Ако да, пишете ми в коментарите, въпреки че са... Едното е от септември, другото от октомври, но пишете ми, може да ги кача. Сега, да започвам от някъде, да ви разказвам разни неща. Да видим откъде. Първо, започвам да чета една книга, която препоръчвам с две ръце. Още малко ми остана. Супер интересна е. Ето тази, Да прецакаш дявола от Наполеон Хил. Аз съм чела и неговата Мисли за богатяло, която е доста популярна. Но тази също е много интересна, така че ако не сте я чели, задължително я четете. Просто е много полезна и сигурно ще ви хареса. Не, няма как да не ви хареса. Не е възможно. След това, тъй като аз съм човек, който е доста капризен на тема парфюми, сега новото ми е така... е Black Opium от ISL. Много хубав парфюм. Не знам, пишете ми дали ви харесва и на вас. И сега всъщност искам да ви покажа какво си купих вчера. Ще ви покажа една PR пратка. Не знам дали съм ви я показала в друг влог. Тя е доста отдавна, но ще ви я покажа. Даже две PR пратки в този влог ще ви покажа, може би и три. Ще ви покажа какво си купих вчера и ще ви покажа какъв подарък получих, тъй като си направихме разменяне на подаръци с моите приятелки малко по-рано. Просто всички сме супер заети и това беше единствената възможност. В неделя се бяхме събрали, така че хайде да започваме от някъде. Така, време е да започвам да работя, но преди това ще ви покажа някои неща. Както ви казах преди малко, ще ви покажа и ще ви апдейт на какво всъщност се случва. Започвам си деня с кафе и вода. Чашката ми е много яка. Водата е след лимон, ако не познавате, знаете. Така. Добре, не знам откъде да започнем. Всъщност вие виждате, първата промяна е цветът на косата ми. Днес от 6 пак имам час за фризьор, за да видим дали ще правим нещо или ще си го оставим така. На мен ми харесва май, така че май ще го оставим така, но ще видим. Следващото нещо, с което всъщност, нещо ново, което се случи в живота ми, е, че приключих с обученията си в Софийският университет, поне на този етап от живота ми. Всъщност това е дипломата ми. Много е готина. Аз пролетта се дипломирах и си взех дипломата за бакалавърската степен. Завърших връзки с обществеността. Аз всъщност завърших миналата година, но заради COVID, пандемията и така нататък, чак май месец ни връчиха дипломите. А сега завърших магистратурата си, реклама и публична комуникация, така че вече съм магистър. И много се радвам, много съм благодарна на Бог и на семейството ми, че ми помогнаха и че винаги са ме мотивирали и са ми помагали винаги с каквото са могли. Така, успях, окей, завърших, вече съм се дипломирала. Университетите за сега остават край, в смисъл, приключих. Не знам въобще дали някога ще уча още в университет, просто нямам идея, за сега нямам желание и интерес. Вече си завърших образованията. Боно там бих записала сигурно някой курс, но това вече са по моите по-практически части, така че, както и да е. Да продължим, всъщност ще продължа с това какво си купих вчера. С моят приятел всъщност си купихме и саундбар, който може би после ще ви покажа. Много готин с буфер. А иначе това, което си купих аз е Powerbank батерия. Много се нуждаех, тъй като аз имам една, но тя е доста стара. Сега ще я отворим заедно. И вече... примерно да се заради напълно и трябваха на 24 часа и ставаше много сложно. Така че това всъщност ми е подарък от Леля ми за Рождество. Просто тя ми изпрати пари да си купя каквото си искам.
Купих си батерията, не знам, ще видим друго, дали ще си купя или ще си ги пази, както и де. Батерията струваше 40 лева от Технополис, 10 000 мАч часа. Ето така изглежда, ето тук има нещо много готино. Сега ще видите ако фокусира. Това всъщност е прозорче за процентите. Показа колко процента има в момента, 59. Те не са реални, тъй като вчера имаше 77, аз зарадих телефона може би 30-40% и падна само с 20%. Така че в комплекта имаме и кабелче, още даже не съм го отворила, за зареждане на самата батерия. И ще видим, надявам се, че ще бъда доволна, тъй като телефона ми, аз съм си един на iPhone 11, вече нуждая си се от нов, но ще видим това кога ще се случи. Харесала съм си вече, но малко по-натам. И за да не си сменям батерията, просто реших да си купя Powerbank и да мога да си го зареждам. Имаше и други хубави, просто не знам, не ми даваха чак толкова много пари и затова взех този. Хората казаха, че е хубав и... Сега ще ви покажа подаръка. Това всъщност е от разменяните ни подаръци с моите приятелки. С част от моята женска компания, голямата, започвам да ги вадя. Всъщност тази шишарчица имаше на нея закачени лищета с едни неща. Тя е украшение за уха, тя е от едно от момичетата, подарени на всички такива. Тук си имам едно писъмце с пожелания. И всъщност това е комплекта и получих една четка за коса. Супер е. Много обичам да си реша косата. И един комплект на Nivea, който е с уникален несесер. Ето такъв кожен. Аз супер много пътувам, така че ще ми влезе абсолютно в употреба. И сега ще ви покажа всъщност какво има вътре. Първото нещо е Roll-On. Ако фокусира, евентуално. Roll-On-а е тази серия Black and White Invisible Clear, така че 5 в 1, ще видим. Шампуан, аз съм имала такъв или подобен, съм доволна, мирише много яко. И душ гел, такъв с масла, супер е, много се кефя, тъй като аз много се радвам на козметични неща. Несесера ще си го ползвам, така че чудесно и страхотно, много съм доволна. Сега остана да ви покажа и две PR пратки. Първата всъщност е ето тази, тя е от Diadora Jewelry. Те ми бяха изпратили нещо много яко. Ето това, thank you for your shopping. Много има готина. Тук тяхното лого и всъщност продукта, който ми бяха изпратили те. Сега ще ви го покажа. Е едно колие, което изглежда просто уникално. Ето го. Все още не съм го носила, трябва и да го снимам. Много готино, аз много обичам черно, матово, не матово, просто черно ми е любимият цвят. Така че много ми хареса. Може, още ви оставя линк към тяхната инстаграм страничка, ако искате да си поръчате. И сега ще ви покажа една много яка пратка. Тя беше за черния петък от B.L. Store. Аз и друг път съм си колаборирала с тях и като цяло ги харесвам. Харесвам и нещата им. Тук е елхичката. Не си отиват много цветовете, но това е дълга история. Сега, просто тук да направя някакво разместване, за да мога да ви покажа. Те ми изпратиха ето тази кутия. Имаше зарче за играта, сега ще ви покажа играта. Тя беше много готина и две от моите последователки спечелиха много готини игри, много готини неща. Имаше си карти. Абе, готини неща. Много добре го бяха измислили, много интересно. И смятам, че на хората доста им допадна. Всъщност първото нещо, което те ми изпратиха е ето този глан за устни, който аз вече ползвам и е уникален. Запазила съм от тук кутийката. Две маски за лице. Ето тази едната. И ето тази е другата. Все още не съм ги ползвала. Един сет. Всъщност сета от Thank You Farmer и включва вътре един тонер.
за лице, който още даже не съм тествала. Той е travel size опаковка, така че може би за някое пътуване, тъй като предстои следващия един месец едно много яко. Те предстоят и другите, но това е извън България, така че ще видите. И едно кремче. Кремчето го ползвах и е много хубаво. Ако фокусира и вие ще го видите. Аз, както ви казах, ползвал съм техните продукти, харесвам ги, така че е удоволствие да си колаборирам с тях. Оставям ви линк за техния сайт и за техния инстаграм долу в описанието. Купих и една много яка етажерка за бутика. Изглежда. Тук държа подаръците, даже сега трябва да ги заредя. Тук държим бомбонки, thank you стикерчетата. Турбичките. Знаете, това са част от наличните ни портмонета в момента, между другото. И реално имам да оправя поръчки, трябва да снимам едно видео за TikTok. И така, това е което исках да ви апдейтна, да ви кажа и да ви покажа. Тази година очевидно виждате, осъзнавате, че влогмас няма да има. Просто реших, че няма да успея или няма да смогна, или няма да си организирам правилно времето. Така че общо взето, това са новините за сега. Продължаваме с влога, а сега започвам да работя. И при нещо готино интересно ще ви, или ако нещо се сетя, да ви разкажа. Тъй като не знам този влог дали да го оставя само от днес, все пак е някакъв лек апдейт. Съжалявам и за още нещо. Между другото, знам, че ви обещах, че ще има видеа всяка седмица. Не го правя. Натоварено ми е, не мога да си организирам добре времето, което трябва да променя, особено през новата година. И това е причината, няма някаква много така грандиозна причина и някакви лъжи оправдания, това е истината. И така, хубаво, няма значение, важното е, че се завръщам лека по лека. Ако ви имате някакви въпроси, може да ми ги задавате. Вече се облякох, след малко ще ви покажа и аутфита и излизам. Отивам да плащам гъста, след това да изпращам пратките до Speedy и до Econ. След това трябва да правя маникюр на мама. Чорапите ми са топ. Много време ми се снимала, че даже веку ви е срам. Га. Сега ви покажа маникюра на мама, обаче закъснявам за фризьора и не го направих. Часа е 6:05, че трябваше да съм там, добре, че е супер наблизо. Сега отивам. Предполагам, че нищо няма да правим, но сега ще ви уведомя след като разбера. Добре, приключих. Вече изглеждам 100 пъти по-добре, уникална съм. Но сега не знам дали ме виждате, но си станах бяла руса, точно това, което много обичам. Сега ще ви покажа снимка отзад как е. Ако фокусира, много е готино. Така съм. Опа! Сега да ми влезе в очите. Окей, вече съм страхотна. Добравихме това, което искахме с моята фризьорка. Мале хора, небето е уникално. Вижте, много е яко. Че? Между другото, одеве успях да обработя част от влога, което е страхотно да го пусна днес или утре. Не пак да го бавя 90 000 години. Сега, като пристигна, ще ви покажа елхата, която купихме. Много яка, стана. От джамбо е. Имам много къси забележки. Има един ред, в който изглежда леко плешивка, но бе, готина е. И саундбар ще ви покажа, който купихме с моят приятел. И така, може би днес ще завърша влога, а пък много скоро, конкретно с други ден, мисля да снимам още един влог, така че stay tuned. Ето, много е красива.
Искам да ви демонстрирам. Ето тези топки, вие сте ги виждали, много са яки. Имаме още една. И е тази е много готина. Пък тези ги бях взела от Пепко миналата година за 1 лев, 3 броя различни. Ето и саундбарчето ни. Добре, вече може да видите по-хубаво цвета. Първо, ето така изглежда. Много як. И отдолу корена е тъмен, просто така го исках. Така. Сега отиваме да поиграем малко с Нерон. Сега ще ви го покажа. Много е луд. И после ще ви покажа ние трите масла, които получих от Етерика. И може би ще приключим този влог. Сега правим един ориз. Направихме бържолки и ще вечеряме. Правих един крем пудинг, който не изглежда много вълшебно, но искам да ви го покажа. Той всъщност е ето такъв с протеин в него. Турция купен на доктор Йоткер. Просто това се смесва с вода или мляко. Бърка се и след 5-10 минути е готово. Една порция е. Онова е с шоколад, това е с ягода. Това има 10 грама протеин, онова имаше 12. Тук в България не съм ги виждала, ако вие случайно сте ги виждали, пишете ми. А пиар пратката, която исках да ви покажа, всъщност е от Етерика. И това са няколко етерични масла. Ето такъв с свеж вятър, лимон, канела, бергамот и мандаринка. Мирищо уникално. Аз много харесвам техните етерични масла, ще ви оставя долу в коментарите, в описанието да ги видите. Съжалявам за звука на заден план, просто върви един филм. И ако се чудите, препоръчвам ви ги, цената им е супер сносна и са топ. Вижте какво готино ледче като сърчице. Сега гледаме сам вкъщи и общо взето мисля да приключвам влога. Надявам се да ви е бил интересен да сте намерили поне едно полезно нещо. Може да ме последвате в Instagram или пък в TikTok. Ако имате въпроси, може да ми ги задавате тук в коментарите или в социалните мрежи. Благодаря ви, че бяхте с мен до края на това видео. Целувки от мен и до скорото в следващото видео.